Кубо Славък обрат днес срещу Берове. Как видяхте бой? Ми за нас беше много важно днес да победим, тъй като така настроението беше минорно след злощастната загуба миналата седмица на Герена. Но видяхте, че в футбол има равновесие. Днес пък победихме в последните минути. Един приятен за гледане, мисля равностоен двубой, в който имахме възможността да излезнем на по-чисти ситуации. И вече оттам класата на нашите състезатели в нападение. Ще ви върна към една тема от седмицата, която разбуни духовете в черната общност. Именно един имейл, скандален до някаква степен, който иска вашата оставка на председателя на сдружение Ботев Пълой 1912. Как ще коментирах тази ситуация? Получихте и подкрепа от фенове с тези аплодисменти днес? Вижте, Ботев не е започнал, нито ще свърши с мене. Няма вечни треньори в футбол, особено пък в българския футбол, вижте за какво става въпрос. Мисля да ни коментирам тези неща, просто не искам дълъг разговор с президента, пък с който миналата седмица ни изкараха с каране и ние сме в перфектно отношение. И точно това казахме, най-нормалното нещо, тъй като ние двамата с него, аз като треньор, старши треньор и той като президент сме на показ, най-нормално да се случат такива неща към аз. Има ли някакво? Господин Киров, трети мач подряд капитан на отбора е резерва. Може ли как да речем? Натрупа умор. Получу. И именно за това влиза вече, когато другите състезатели пък се изморяват по време на мач, да има повече пространства, да има повече така възможности да играе с топката. Господин Киров, по селекцията вече започнате ли работа? Наблюдаваме ежедневно футболисти, конкретно не сме започнали, тъй като чакаме развитие около нашата собственост и вече там да имаме яснота относно това с какъв бюджет ще оперираме през следващата година, за да може да търсим точното попълнение на точните нива. А има ли оферти към футболисти на Ботев? По-скоро към Тодор Неделев, за което се говори? Официално, доколкото знам, не. Най-нормалното нещо. Тодор Неделев е, може би, най-добре представящия се футболист през тази година в България в нашето първенство. По-нормално нещо това да има оферти за него, мисля, че няма. Ако Тодор Неделев бъде продаден и Жоао Пауло се върне в Лудогорец, няма да стане доста трудно за Ботев следващия сезон. Двама много основни футболисти. Заговори се и за оферти към Стиван Петков от страна от ЦСКА. Аз ви казвам, че каквото излиза в момента, по-скоро с спекулация. Тъй като няма така най-вероятно нужда информация, започва да се спекулира. Официална оферта за абсолютно нито един състезател в нашия клуб не е дошла. Разбира се, Тодор Неделев и Жоао Пауло са много класни състезатели. Би се отразило естествено на отбора тяхното отсъствие. Ние сме работили в такава обстановка. Лично аз като треньор се надявам те да играят тук. Това кръга преди края, как оценявате сезона на Ботев? Загубихте, не успяхте да постигнете и двете си основни цели, да защитите купата и да играете в Европа. Но в крайна сметка, вашата оценка? Като представяне в шампионата по-добре от миналата година, самото така место подсказва, че сме в дълъг период от време сме се представили по-добре в определените мачове в сравнение с миналата година. Остава, разбира се, разочарованието от неизиграния финал, което в крайна сметка ни гарантираше евроучастието, ако той трябваше да се печели. И разбира се, усещането за мачовете в Европа, то е коренно различно. Заслужен победител, носител на купата на България или Славия според вас? Естествено, щом са победили в двубоя, значи са го заслужили по някакъв начин. Трябва да им честим по абсолютно най-достойния начин спечелването на купата и да им пожелаем успех в шестото в Европа.